много са сладки! Здравейте и добре дошли в каналът ми! Днешното видео ще е скъпи срещу другерини продукти. Мисля, че другерините се представиха доста добре, но ще видим напред във видеото. Обаче преди да преминем натам, може ли да отделим момент за тази прекрасна диадема, която е направена от Radiana's Flowers. Ако не следвате това момиче, трябва да проверите инстаграма ѝ. Има инстаграм, фейсбук, има сайт. Ще оставя всички нейни линкове долу в описанието, защото нещата, които прави, са невероятно красиви. Аз не мога да повярвам, дизайна е нейн, всичко си измисля сама и всичко прави сама на ръка, което е лудост. Искам само да ви покажа другата диадема, която получих. Ето я! Като истинска корона е, толкова красива, не мога да повярвам, че това нещо тя го е правила на ръка, колко много труд е вложила. Но за тази диадема определено ще има... Искам да отделя друго видео. Днешното видео ще бъде с тези супер сладки ушички, защото не мога да спра да ги нося и да ги гледам. Толкова са цветни и свежи, че моментално оправят настроението ми. Не забравяйте да погледнете долу в описанието, където ще съм оставила линкове за всички социални мрежи на Radiana. И искам да ви благодаря за тези две диадеми. Много са красиви. И да преминаваме вече към видеото. Приятно гледане! Този път ще сменя бюти блендера с ето тази гъбка, която е от Makeup Revolution и е с малко по-интересна форма от бюти блендера. Докато бюти блендера тук е, в тази си част е заоблен, тази гъбка е скосена в долната си част и от двете страни. Бърдичка е, но ще видим как ще се справи. Отивам да я намокля. Ето я, малко по-голяма стана и по-мека. Надявам се, че ще разнася добре. Разбира се, започваме с фондютен. От тази страна, която ще е с скъпите продукти, ще използвам MAC Studio Fix Fluid. А от другата страна ще използвам Bourjois Air Matte. Имам чувството, че са доста сходни като текстура. Затова ще ги изпробваме да видим какво ще се случи. Започвам първо с тази страна. Ще сложа малко фондютен тук. И започвам да разнасям от тази страна. Чува се странен звук от тази гъбка. Сякаш е куха отвътре. И за тази част Bourjois Air Matte. Този ми е любимия от другерините и този на MAC ми е страшно любим. Тази гъбка е много удобна. Ами, единственото, което мога да кажа е, че са доста сходни. Изглежда сякаш съм нанесла един и същи фондютен върху цялото си лице. Насякъде в Pinterest, а и не само, и в YouTube виждам, че всички казват, че Maybelline Fit Me Concealer е страшно сходен до този на NARS Radiant Creamy Concealer, който е най-любимия ми коректор. Сега ще проверим това от тази страна, където е фондютена на MAC. Ще нанесем, между другото, почти ми е свършил този коректор и ще ми бъде мъчно за него. Та-да! Обожавам това с колко малко коректор може да прикриете страшно много. И от тази страна нанасяме коректора на Maybelline, който бих казала, че може да се окаже сходен и до Naked Skin by Urban Decay. Усеща се по един и същи начин, но имам чувството, че този на Maybelline не прикрива толкова добре, колкото този на NARS. Не знам, мисля, че не е от светлината. За вежди от тази страна ще използвам моливът на Maybelline Brow Satin, а от тази страна ще използвам гелът за вежди на Benefit Cabral. Знам, че са доста различни, тъй като това е под формата на молив, а това е под формата на гел, но мисля, че ще успеем да се справим. И аз така или иначе вече знам, че Cabral е много класи над този молив, но
Но ако нямате възможност да си вземете продукти на Benefit, този молив върши също страхотна работа за ежедневна употреба. Не мисля, че ще е кой знае каква драма. Просто ми е много по-лесно с продукта на Benefit. Издържа супер дълго време, цял ден в жегите. Ето, то даже се вижда разликата. Този молив просто няма как да попълни веждите така, както го прави продукта на Benefit. Колкото до пудра, от тази страна ще използвам Givenchy, а от другата страна, другерийната страна, ще използвам пудрата на Буржуа, която, както знаете, ми е любима. Сипвам малко пудрата на Givenchy и ще използвам тази страна. Йей! Обичам тази гъбка. Тази пудра е страхотна. Бях забравила колко я харесвам. От другата страна е Буржуа. Може да правите техниката бейкинг с бананов цвят пудра, с прасковен цвят пудра, също така и с бяла. Във всички варианти ще работи по един и същи начин. Чудех се какво точно да направя с сенките, но от тази страна ще използвам палитрата с ружове на BH Cosmetics. От другата страна ще използвам Naked палитрата на Urban Decay заедно с тази единична сянка от MAC в цвят корк. И става въпрос за първата палитра. На този клепач ще нанеса MAC. На другият този бронзър от палитрата. Да, като цветове са малко различни, този е малко по-оранжев. Видях, че този цвят е по-сходен до цвета на MAC, затова ще го нанеса по клепача. Този цвят наистина е сходен до този на MAC. В сгъвката на този клепач ще нанеса цветът Бък. А за десния клепач ще използвам другият бронзър от палитрата. Махам вече пудрата. Както виждате, без значение от цвета на пудрата, резултата е един и същ. За долния клепач реших да използвам тази палитра от BH Cosmetics и ще смеся ето тези два цвята. А за другия клепач ще смеся ето тези два цвята. Виждам два цвята, които доста си приличат. Ето този от палитрата на Urban Decay, който се казва Sin. И смятам, че доста си прилича с този цвят, който за съжаление е счупен от палитрата на BH Cosmetics. И колкото до спиралите, от тази страна ще използвам Ultra Volume на Revlon, а от тази страна ще използвам Too Faced Better Than Sex, напоследък е най-любимата ми спирала. Започвам с Ultra Volume от Revlon. Двете не са с силиконови четки, затова избрах тази. Мисля, че е време да пристъпим към бронзър. Разбира се, ще използвам Kat Von D, най-любимият ми бронзър на света. И ето този цвят, който се казва Shadow Play. И ето този матов бронзър от палитрата на BH Cosmetics. И двата цвята ще нанеса с четката на Lollipop Cosmetics. Започвам с BH Cosmetics. И Kat Von D. Колкото до ружове, ще използвам Hourglass в цвят Diffused Heat, който е тъмно-розово. А от тази страна ще използвам NYX в цвят Pinky, също тъмно-розов цвят. Взимам първо този на Hourglass.
Обичам този руш. И е време за този на NYX. И него също обичам, бях забравила колко го харесвам. За съжаление нямам две сходни червила, които да използвам. Затова ще сложа просто един цвят, колкото да завърша грима. Колебая се между този Glam Matte от L'Oreal, този Gloss от Sephora Ultra Shine Lip Gel в цвят Pinup Pink. Глансът на L'Oreal е в номер 508. И това червило, което е от Cool Cos, датска козметика. Ето го и цвета. Искам да е нещо в розово. Мисля, че ще избера този от L'Oreal. Ето го и завършения грим. Мисля, че е доста сходен и не си личи коя страна е с скъпите продукти, коя е с евтините. Както виждате и фондотена, и спиралата, и коректора. Всичко се представи страхотно и лично аз съм много доволна. Единственото, от което исках малко повече, е продукта за вежди, но пък може би беше моя грешката, че сравнявах молив с гел. Изглеждат, бих казала, идентично, не мисля, че има някаква разлика изобщо. Така че няма нужда наистина да харчите парите си за всички тези скъпи гримове. Ако нямате тази възможност, няма нужда да го правите. Разбира се, можете да си купите едно или две неща, които да са по-скъпи, защото знам чувството и знам колко е приятно и как всички обичаме тези скъпи гримове. Надявам се, че сте се забавлявали с видеото. Ако е така, можете да го харесате и да го споделите с приятелите си. Не забравяйте да се абонирате за каналът ми. Това от мен за сега. Ще се видим съвсем скоро. Чао и целувки! Любимия фондотен. Фондотен. Нанасяме фондотен. Защо постоянно казвам фондотен? Започвам с ултрамат. Щупи ми се палитрата.